Здравейте, приятели на Вариант! Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 26 август 2024 година, а ние сме ви подготвили своя акцент върху темата, която предизвика нашия интерес. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за канала, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата ни върху акцентите, които ви представяме. Ареста на Павел Дуров във Франция предизвика странни реакции. Депутатите от Държавната дума на Руската федерация в Москва настояха Руското външно министерство да положи усилия за освобождаването на Дуров, въпреки че той е френски гражданин, принципно отказва да се свързва с Русия, продаде създадения от него ВКонтакте и напусна Руската федерация, отказвайки да сътрудничи на специалните служби по отношение на съдържанието на контента. В същото време, либерално мислищи фигури и различни видове релоканти не действаха като единен фронт в подкрепата на човек, който се позиционира като либертарианец, гражданин на света, без съмнение защитаващ свободата на словото за всички и определено който не е бил агент на Кремъл. Не се чуват и грамогласните гласове на международните правозащитни организации и така наречените демократични медии, които по определен начин реагираха, например, на кацането на самолет с опозиционера Протасевич в Беларус. Въпросът е каква е разликата. Факт е, че Дуров не е опозиционер. Той е бизнесмен с политически убеждения. Заради тези си убеждения той не се огъна под разузнаването на нито една държава. Колко лесно се огъват и пред кого точно се огъват, се вижда по примера на Мета. Марк Зукърбърг изключи цяла Австралия от социалната си мрежа, защото местните традиционни медийни магнати искаха да получават пари от него за използването на съдържанието им, а той не искаше да им плати. И започна да изтрива акаунти, които са неугодни на правителството на САЩ при първо поискване от страна на ФБР, дори и без съдебен процес. Така че, колкото и парадоксално да звучи, отказът му да се огъне дори пред руските разузнавателни служби прави Дуров полезен човек за Русия, тъй като Телеграм остава единствения месенджер, който може да се ползва с голяма вероятност без да бъдете проследени от Централното разузнавателно управление. След вече доста старите разкрития за неоторизирано кибернаблюдение от СРУ по света, направени от Сноудън и Асанж, както и след неодавнашната история за политическото убийство на лидера на Хамас Исмаил Хания с помощта на WhatsApp, който отдавна е наричан задна врата на американските разузнавателни служби, въпросът за чистия месенджер вече не е просто актуален, а жизнено важен. Шифрованите чатове на Telegram се считат за чисти. Ето защо те се използват от руските военни и разузнавателни служби в рамките на специалната военна операция. И точно за това френската Темида има претенции към тях. Повече от ясно е, че либертарианските убеждения на Дуров му изиграха лоша шега, но ако беше останал в Русия и беше сътрудничал, Телеграм отдавна щеше да бъде под всички западни санкции. Запада обаче се нуждае не толкова от санкции. Украина, например, масово използва Телеграм за военни и пропагандни цели. Запада се нуждае от достъп до криптираните чатове, т.е. до данните на руските военни и разузнавателни служби. Тъй като все още няма достъп, това означава, че подозренията, например, към украинските специални служби, че те четат кореспонденцията в Телеграм и всеки ден хващат агенти на Кремъл, а тези подозрения са лишени от всякакъв смисъл. Но интересното е друго. Руските официални лица се обявиха в подкрепа на либерала Дуров, докато либералите, подкрепящи Съединените щати, не го направиха. Дуров не е Асанж. Репортери без граница няма да се застъпят за него, защото го обвиняват не в публикуване на обществено значима информация, а напротив, в укриването на обществено значима информация. Те всъщност го обвиняват в подпомагане на различни престъпници, от дилъри на наркотици до педофили, тъй като в криптираните чатове те могат да вършат бизнеса си без да се страхуват от разкриване от страна на западните правоприлагащи органи. Формално това е така. Но в този случай производителите на автомобили, използвани от бандитите, да не говорим на съответните производители на оръжия, трябва също да бъдат арестувани за съучастие.
В Европейския съюз от 2022 година се прилага закона за цифровите услуги по отношение на модерирането на съдържание, премахването на екстремистки и подвеждащи материали, предоставяне на информация относно алгоритмите за модериране, сътрудничество с правоприлагащите органи. Телеграм се съобрази с този закон, като назначи свой представител в Белгия, тъй като контрола беше поверен на Белгийския институт за пощенски услуги и телекомуникации. Той дори се сътрудничи с правоприлагащите органи, както с руските, така и с западните, в премахването на всичко, свързано с тероризъм, наркотици и други неприятни неща. Следователно, обвинението към Дуров в съучастие не е основателно. Телеграм притежава свобода на словото, но отговаря и подпомага властите при всяка тяхна молба относно престъпна дейност. Но модерирането на дезинформацията винаги е политизирано и Дуров отказа да цензурира този сегмент, тъй като критериите са установени от Европейския съюз. А Европейския съюз е преди всичко политическа организация. Цензурата трябва да се докладва на Европейския съюз, а обществените организации, които подпомагат дезинформацията, са санкционирани от Европейския съюз. Дуров има своите убеждения, но има и предприемачески нюх. Ставайки като всички останали агент на политическата цензура по света, той ще загуби уникалността, която Телеграм има в момента. Той ще загуби парите и свободата, които цени толкова много. Но Дуров се оказа, че няма достатъчно политически усет. В света на монополистичния капитализъм дори монополистите нямат свобода. Поне някои монополисти. Цялата сила на цифровите агенти на влияние върху умовете на човечеството се крие в факта, че зад тях стоят икономиките, армиите и разузнавателните служби на държавите хегемони. Технологичните гиганти оспорват силата на държавата, но само на слабата държава, на зависимата държава, като по този начин се превръщат в един от инструментите на империализма. Опита на Дуров да остане извън битката, сякаш това е ерата на капитализма, на свободната конкуренция, на свободната ръка на пазара, на баланса, на търсени и предлагани, всичко, което е описано в учебниците по икономика на Сорос, може в известен смисъл да предизвика уважение, дори възхищение, но стратегически е безнадежно. Цифровото неравенство е един от най-важните проблеми на съвременното човечество. Монополите, които контролират достъпа до информация, използват позицията си, за да влияят върху почти всички сфери на обществения живот. Има ли изход? И пак ще повторим, Дуров не е Асанж. Случаят Дуров може да бъде голямо бедствие за руската пропаганда, която не разполага с други инструменти за достъп до глобалната аудитория по света, освен Телеграм, както и за координация и комуникация в зоната на специалната военна операция и разузнавателна работа в Украина, тъй като друга държавна алтернатива все още не е разработена или поне не е въведена. Русия, за разлика от Китай, не е икономическа сила, равностойна на Запада. А Дуров, за разлика от собственика на Huawei, Мън Ван Джоу, не е включен в държавния елит, пък е и гражданин на Франция. Но най-важното е, че никой не си е поставил за цел да го вкара в затвора. От Дуров се иска само да даде достъп до криптираните Telegram чатове. А подобна размяна изглежда доста съмнителна. Едно е сигурно. Зимата идва. Приятели, това беше акцента, който подготвихме за днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и с другата гледна точка. Пожелавам ви един усмихнат, ползотворен и устремен ден.